Българските хайдути, рай на княгиня, а до тях Шанхай. На пръв поглед несъвместими образи се събраха в първата по рода си филателна изложба в Силистра. Това е изключително малка изложба, но той е с много висока друга стойност, защото това се прави за първи път. От някъде трябва да се започне. Ние нямаме почти истински китайски колекции, в България нямаме. Чао Пон Фе е дипломиран студент от Русенския университет и участва в подредбата. Ние знаем преди 62 години, нали? България е втора страна, която установи дипломатически отношения с Китай и китайски народа никога няма да заправи приятелство на български народ. Българските и китайските марки съчетават историята на двете държави. Малчина знае, че в последните години Китай стана една изключително филателна тема. За това има, разбира се, и своите обяснения. Първото, което казах, че Китай се налага като една много сериозна международна сила и сериозна икономическа сила. Второто важно, че китаеца вече е отворен към света. Марките ще бъдат изложени и в Централната поща в София. За BTV от Силистра, Любомир Добрев.